Старт! Старт готов е! Дами и господа, сега ще ви покажем как се прави истински дрифт. Сега ще... Така се прави дрифт. Той беше от нас. Виж ли сама? Аз я... Ако не дигнеш повече, няма да ти даде. Искам 3 спредна. Моля се, моля се. Сега ще ви покажем. Сега ще ви покажем как ще дигне. Давай.